метеорология и хидрология, където ни очаква Анастасия Кирилова. Анастасия, здравей, радвам се да те видя. Поздрави на целия екип в Националния институт по метеорология и хидрология. И бързо, бързо, както обикновено се получава, този път имаме значително повече време да те успокоя, да ни кажеш какво време ни очаква събота и неделя. Чувам за някакви горещи дни в края на месеца. Разкажи ни. Здравей! Здравей, Лора! Здравейте и на всички зрители на Нова Нюс. Топъл уикенд ти очаква, почти без валежи. Наистина вероятността за валежи е малка и в събота и в неделя. В неделя, в следобедните часове от северо-запад започва увеличение на облачността и през нощта срещу понеделник вече в северо-западните райони ще има валежи. Понеделник очакваме да бъде дъждовен и по-хладен ден. С усилване на вятъра ще прониква хладен въздух. Валежите ще са от дъжд, само в планините над 1500 метра ще има валежи от сняг. През следващите дни отново бързо затопляне, типични за края на март температури, но грамотевични бури с значителни валежи в Западна България очакваме към четвъртък. Тогава наистина има за сега има индикация за значителни количества на валежите. Да видим дали така ще се развият събитията, но тогава очакваме и грамотевични бури. Не са изключени и градушки. Надявам се това да не създава проблеми на този етап, тъй като все още май сме рано в развитието на земеделските култури. Критични минимални температури не очакваме. Все пак утре ще има и отрицателни. Отново по-ниски минимални температури към вторник. Тогава на места не са изключени и слани. Това, разбира се, са основно местата с защитени от вятъра, котловините в Западна България, от Балканските полета. Понякога и в североизточните райони, вече зависи ще стихне ли там вятъра или не, но тогава очакваме най-ниските минимални температури. През следващите дни с валежите и значителната облачност, те ще са високи, няма опасност от слани през втората половина от следващата седмица. Нещо характерно, интересно, южен вятър през тези дни, максимални температури до около 20-22 градуса дори в неделя ще има. Характерно за тези обстановки, най-високи стават температурите в районите, разположени северно от планините. Т.е. това отново ще бъде пред Балкана, района на Велико Търново, района на Ловеч, Габрово, както и тук в Софийско. Вероятно ще имаме близки до 20 градуса температури. Можем ли да гледаме към месец април вече, след като виждаме хубавите температури в края на март? Април какво ни чака? Наскоро си говорихме с един ваш колега, който каза, има ли ръв в месеца? Народните вярвания говорят, че всичко е възможно, иначе казано. И сняг, и студ, и ниски температури, и горещини, и всичко. Опитът ни показва, че и в тези месеци, в които вече няма ръв, като например месец май, се случва да вали и сняг, и да има слани, и да има и ниски температури, както и значителни валежи. За сега изглежда сравнително топъл от климатична гледна точка, извалежи близки до обичайните, но това е за сега. Не сме се концентрирали още, не сме обърнали особено голямо внимание на времето през април. Предлагам да го направим в някой разговор през следващата седмица с вас, когато мисля, че ще е готова и месечната прогноза. За сега бих искала да поздравя всичките си колеги, които са хидролози, тъй като днес е Международния ден на водите тази година под мотото използване на водата за мир. Утре пък е нашия професионален празник, Международния ден на метеорологията. Тази година мотото му е на предна линия в климатичните действия. Знаем, че това е много актуален проблем. Но така или иначе, каквото и да е мотото на тези дни, през 2024 година, бих искала да поздравя всичките си колеги, чийто професионален път е свързан с хидрологията или с метеорологията. И да им пожелая не само професионални успехи, а и удовлетворение от труда им и достойни условия на труд. Разбира се, като синдикален лидер няма как да не включа и тази част на нещата. Прекрасен завършък. Благодаря ти, Анастасия. Честит празник днес на хидролозите. Утре честит празник и хубаво да го отбележите на вас в Националния институт по метеорология и хидрология. И държим връзка за следващата седмица, когато ще си говорим вече в по-далечната перспектива, по поглед към месец април. И разбира се, ще припомним, може пък да има някаква динамика в времето и нещата, които днес научихме, леко да се попроменят в последните дни на месец март, но надявам се, високите температури и хубавото време да не се променя. Благодаря още веднъж на Анастасия Кирилова. Уважаеми зрители, това е финала на Твоя ден.